Здравейте всички, аз съм Вонстър и днеска, понеже аз съм много смотан и не мога да намеря гадже, реших да видя някакъв клип, как да се намеря гадже и намерих един уникален клип, който просто много ми помогна. И здравейте на всички, ние сме Arcade Gamers BG. И защо ти трябва да си... Добре, ти си менеджер. Как може така да го пуеш да викаш, че е менеджер, брат, смисъл, не сте добре. Така, днес ще говорим как да не извалежат момичетата. Да. Бе! Мале, ето сега го трува в клипа, то са право, брат, аз бях много наш час садна. Това въпрос много често ми го задават във Facebook, понеже знаят, че ще почна да снимам. 100% брат много ти го задават. И искат да разберат за той клип, нали? Дали ще го снимам. И да, ще го снимам. И ето, снимам го. И така. Аз тук си знам. Добре, спри малко. И така. Първият начин да ви забележат е в училище. Окей, хора, внимайте, сега ще ни кажа как да ме забелязват в училище, което не е важното. Така, отидете в училище, примерно си харесвате някой момиче. Така. И се премествате на чина махай се. Добре, бе. То спак го трова. Се премествате на чина не до нея, не пред нея, а зад нея. Ма то това ли било тайната? Аз, ако правя той всеки ден, брат, аз ще имам 1 милион гаджета, човек, не си брат. За да може тъкмо вие да преписвате, тъкмо да си говорите в час. Мале, брат, то това е някакъв лайфхак, човек, ти трябва да правиш друг клип за ти, човек. Аз го правя. Така, това е начинът. И така и ще станете гаджета. Да. Втори начин е... Станете гаджета. Спри малко. Втори начин е както аз си намерих гаджета. Браво, че намерил гадже по веба, брат, признаната. По Facebook, Messenger, Viber, Snapchat, Instagram. Друго не знам. Така, аз намерих гадже по Viber. Просто писах си с едно момиче и то каза добре. Не знам как стана, но ми е много чудно. Така, това е начинът, който за мен е полезен. Така, другия начин. Когато това е най-малко действащия начин, но все пак ще ви го кажа. Ако имате скейтборд, колело, т.е. BMX, Да, брат, аз имам скейтборд, ховерборд, колело, брат, кола, човек, имам всичко, брат, само казай, брат. Какво трябва да правя, брат, казвай. BMX, каквото и да имате, само да може да правят трикове с него. Правите някакъв трик пред нея, значи засилвате се. И пред нея правите трика. Това работи. Мале, как мазно се показва, брат, този човек, брат, ако нямаш това, то нямаш да ме много гледа на екипа, брат. Ей, то си му прави като по-тролера, брат. Спри! Да, работи. И да, това ще бъде от мене, надявам се клипчето да ви е помогнало. Ако така може да коментирате, да се абонирате за нашия канал в YouTube. И чао, ще се в следващия път. Окей, хора, всъщност, това беше... Не беше кой знае какво за скрип, но да. Също така, благодаря, че гледахте. Надявам се какво ви харесало, ако е така може да харесва, въпреки че не беше кой знае какво. И да, до следващото видео. Чао!